Какво става, хора? Аз съм Илян. Искам да ви кажа, че фен срещата наближава. На 31.05.2016 година вече... Не знам вече за кой път го казвам. Която ще е в 4 часа на площад Тодор Живков, град Правец, центъра на Правец, община Правец. Бъдете там. Сега ще ви покажа как реагираха феновете за фен срещата. Така. Не бе! Ще има фен среща с Илян Рашев! Yes, бе! Ще има фен среща с Илян Рашев и да Гейм Балиерия. Супер! Аз ще ида там. Сега ще питам тати. Тате! Може ли ти да на фен срещата на Илян Рашев? Мерси. Мали, ще хода на фен среща. Чакай ме, Илка. Идва при тебе, бе. Ще има фен среща с Илян Рашев. Ще има фен среща с Илян Рашев. Yes. Чакай ме, любов моя. Сега идва при тебе. Чакай ме, любов моя. I love you. Чакай, синко. Крий се, синко. Скри се. Синко. Ще има фен среща с Илян Рашев. Мамо, се зареза маза и всичко. И си да там... Синко. И си да там при Илян Рашев. Майко, аз съм бати щастливата циганка, бе, брат. Ще има фен среща с Илян Рашев. Видяхте как реагираха хората за фен срещата. Ако искате и вие, елате, град Правец, 31.05.2016 година. И това е. Някакво друго да кажа. И ще има още едно ревю на Пасати, ако искате. И това беше от мене. Чао!